ще ви разкажа една много трогателна история. Историята ще бъде за един човек на име Мурат, който е бил жертва на магия и заради магията е отменил и сватбата си. И за малко да забуги съпругата си. И благодарение на Ахмед Ходжа си я връща. Мурат Турчин, живеещ в Германия, бил на 24 години, когато е срещнал албанка на същата възраст в една дискотека. И така, двамата имали 6 годишна връзка и решили да си купят къща заедно. Направили планове да се оженят, поръчали венчалните завети и определили датата на сватбата. Но какво се е случило? Изведнъж, малко преди сватбата, булката се разделя с съпруга си на име Мурат. Какво се случва след това? Защо е била тази раздяла? Ами роднините на булката, особено сестрите, не може ли да приемат факта, че християнският им член на семейството се жени за мюсюлманин. И така, първоначално двете сестри оказват огромен натиск върху булката. Те правят всичко по силите си, за да отменят планираната сватба с Мурат. Тъй като опитите им са успешни, за убеждаване също така са успешни, двете сестри прибягват до магия. Те започват да манипулират дрехите на мъжа. Около 40 дни преди решаващия ден на раздялата и най-накрая се срещат с Мурат в едно кафене. По време на тази среща се извършват и допълнителни манипулации от тяхна страна. Какво имам предвид, като говоря за манипулации? Ами те карат Мурат да изяде нещо. Нещо специално, което е било прочетено. Точно с тази причина. Магия, демек. И какво се случва? Приятелката на Мурат започва да се случва като в затворник във връзката. Мурат се разболява също така психично, като постоянно се кара с годеницата си и с собственото си семейство. И така, продължението ще го чуете в моето следващо видео. Очаквам ви там. И така, има много такива случаи в България, където свекърви, приятели, братя, сестри дори ходят и прибягват до такива места, което е много жалко